Продължаваме сега и с анализ на случващото се. Включваме Милен Керемечиев, бивш заместник министър на външните работи. Господин Керемечиев, събудихме се всички с тези тревожни новини. Можем ли вече да говорим за руска инвазия? Това ли са най-големите опасения, които сега се сбъдват и пресече ли Путин червените линии? Явно наистина, както сме говорили с вас, трябваше да има изненада в военните действия. Наистина те бяха неочаквани. Това всъщност е реална военна доктрина. Тази изненада обаче показва, че Путин стартира вторият етап на своят план, който повтаря плана, който беше направен и завършен преди 5-6 години в Крим 2014 година, когато точно по същия начин, но разбира се малко по-бързо и по-ефективно поради територията там, беше завършен. Така че според мен Путин стартира в този втори етап, защото видя, че Съединените щати и Европейския съюз нямат механизъм, който да наложат тежки санкции на този първи етап и те не го и направиха. И всъщност, както се казва на жаргон, номерът му мина. След като мина тази първа стъпка и нямаше ответна реакция от Европейския съюз, Съединените щати, от гледна точка на санкции, които биха наранили и възприяли възможността на Русия да продължава да търгува с газ, с нефт, да банките им да работят нормално. Путин стартира този втори етап, който наистина в момента е доста притеснителен. Има пълна възможност руската армия да извършва операции от много места към Украина. В това число нека да отбележим и струпаните най-модерни руски части в Беларус, което е само на 140 км е границата до Киев. Така че наистина има възможност и през струпаните военноморски сили в Черно море Русия да удари на много места Украина. Аз смятам, че в началото предимно ще се цели Донецка и Луганска област. Вие знаете, че Путин използва претекста за това, че президентите на двете прогресивни републики поискаха с нощи реална военна помощ от Русия. Те всъщност изпълняват това тяхно искане като претекст за нахлуване, но има възможност при ответна реакция на украинската армия да се ударят обекти доста навътре в територията на Украина. Казвате, че руският президент е предприел тези действия, след като Съединените щати може би не са били толкова активни и не е получил този ответен отговор, който очаквал. Но това, което виждаме от изказването на Байден тази нощ, че щатите и съюзниците им ще отговорят решително на непредизвиканото руско нападение и агресия, какъв може да бъде отговора на Съединените щати и съюзниците? Знаете ли, много интересно, аз говорих с мои източници в Украина и обикновените украинци наистина са били подведени, може би от пропаганда, може би от дезинформация. Те са очаквали, че НАТО и Съединените щати реално ще влязат в Украина и ще защитат украинските граждани от руската инвазия. Нещо, което е било споменато многократно и от президента Байден, и от председателя Столтенберг, че реални военни действия между НАТО и Русия няма да има на украинска територия. Така че това, което можем, разбира се, да очакваме, е ескалация на санкциите и въвеждането наистина на пълномащабният пакет на санкции към Русия. Това, разбира се, би ударило руската икономика. Все пак по време на война и на военни действия е необходимо да има свежи приходи в икономиката. В момента Русия разполага с резерви на около близо 800 милиарда долара, които биха в началото помогнали на икономиката и да продължава да работи и, разбира се, да финансира тези военни действия. Но в крайна сметка, ако се стигна до много сериозни санкции, т.е. спиране на всички възможности и за финансови разплащания, тук наистина ще имат
тежки последствия за руската економика, но разбира се, трябва да отбележим, че ефектът на бумеранг срещу Европа е абсолютно възможен, тъй като Европейския съюз всъщност не научи своят урок от кризата в Крим 2014 година и зависимостта на европейските економики от руски газ се увеличи за 10 години от 26 на 40%. Доставките на въглища са 48% от Русия. Доставките на нефт са 28%. Тоест Европа за момента наистина, особено зимата, е зависима от руски газ. А Русия направи всичко възможно и европейските газохранилища да не бъдат пълни догоре, за да може наистина да има буфер от няколко месеца и да не се премине към енергийна криза. И всъщност за това Съединените щати изпратиха толкова много танкери с втечнен газ, като основна задача да захранят тези газохранилища, които, например, в Австрия са само на 20% пълни, за да може всъщност да се издържи една евентуална газова криза, която би могла да чука на вратата. Едва ли Русия ще спре доставките на газ, според мен, но по-скоро спирането на финансовите транзакции и блокирането на финансовите сметки би могло да ограничи възможността на европейските економики да плащат на Газпром за доставката на газ. Спиране на газ, казвате, е малко вероятно, но очаквате ли пък ценови войни? Тук се хващам за думите на Медведев, който каза, че цената на газта в Европа може значително да нарасне. Той спомена цифрата от 2000 евро на кубически метър. Очаквате ли подобно нещо? О, да, разбира се, това е един от козовете, който отново е в ръцете на президента Путин. Той би могъл да намали газовите доставки отново, за да има наистина криза на потреблението на газ. Той би могъл да предоговаря цени. Все пак България трябва те първа да предоговаря цените за доставка и транзит на газ. Например, съседната ни държава, Република Македония, на Македония, е зависима 100% от руски газ. Това означава, че наистина те нямат никаква възможност за маневриране, така да се каже. Затова, да, абсолютно е възможно повишаване на цените на газта, на петрола, който ще доведе до икономически и финансов шок в България. Финансовия министър Василев обяви, че това е абсолютно възможно. Премиера Петков вчера също сподели, че се работи върху план, ако спрат газ доставки, България да има варианти за реакция. Така че да, абсолютно смятам, че възможността за енергийна криза в Европа да е много, много вероятна. Благодарим ви, господин Кермечев. Готовно сме отново да ви включим с коментар и анализ. Ситуацията динамично се променя. Сега включваме Антон Кисе, депутат от Върховната рада на Украина. Здравейте, господин Кисе. Да. Имаме очевидно технически проблем. Ще направим опит да го включим по-късно. Говорим, Елен Керамичев, основно за икономически войни, финансови войни, за санкции, но важно е от тук нататък дали ще има военен отговор, защото това вече би било немислимото. Да, и като говорим за военен отговор, вчера се появиха и спекулации, че пък решението на украинския парламент, надяваме се да чуем след малко и Антон Кисе, народа да се въоръжава, може да доведе до създаването на една армия от граждани, от цивилни хора. Армията на Украина да нарасне от, тя е малко над 200 хиляди, да нарасне до 500 000 и всички тези хора да бъдат хвърлени в една истинска военна инвазия срещу Русия. Това е най-лошия сценарий, който ние не пожелаваме и се надяваме се още дори да има малък, минимален шанс за дипломация, той да бъде използван. И това нещо се случва в 2022 година. Очевидно, дипломацията няма никаква роля в този момент. Европа е зависима от Русия. Дори в икономиката на целия континент е силно зависима от Русия. В спорта, ако трябва да пречупим през призмата на спорта, много от добрите футболни отбори на стария континент са силно зависими от руското правителство, защото техните спонсори са голяма част притежание на руското правителство. Газпром, Аерофлот, авиокомпании и изобщо така е във всяка една сфера на живота. Така че дори ние, които гледаме танкове сега по обмена и така